Кой рисува, мами? Хайде рисувай, мило. Ели! Хайде, сложи се очилцата, мами. Къде са очилцата? Хайде! Така, мами. Обратно. Как се слагат? Ау! Обратно, маменци. Айде, пиши. Ще падне долу. Апа. Трима с китара, да. Трима с китара. Значит, это крючок. Это седьмой. Это седьмой, да. Ели! Ей, погледай бе, мами, към мама. Пиленце! Где отиваш сега? Стой тук, стой! Ама, моля ти се! Ей, тук рисувай, айди! Катица, кай. Балеринка. Както мене е важно да помагате. Ох, Боже. Трябва малко клипчета. Ах, така сега. Лампичката там. Къде си ти, бе, мами? Kako imam se novo сестрича? Ох, тя сега е интересен телефона. Да видим, мами. Ели! Ти къде си, мама? Чакай. Как ти казва? Елина. Много хубаво. На колко е? На 2 ще стане сега на 23. Да, но... Аз да си зареди kako, чакай. Ей, куклички. Баби, я има да го вкараш како? Контакт трябва да вкараш. Стани се ми много. Стани сега, на първи работа. Кай ли го пипам? Ето го вкарай.